Полицията в Бургас издирва криминално проявения 31-годишен Горан Горанов. Снощи малко преди 19 часа той е прибил двама свещеници от католическата църква в Бургас, която се намира на улица Цар Петър до областна управа. Свещениците са с множество наранявания по лицето и счупени носове. Причината за агресията на рецидивиста е направена забележка към него да не взима от сухите цветя в църквата. Въпросните свещеници са подали жалба в полицията. Съответно 31-годишният бургазлия е подписал протокол за полицейско предупреждение, но веднага след това се е върнал в католическият храм и е нанесъл няколко юмручни удара на свещениците, които за щастие са без сериозни телесни увреди. Днес католическата църква остана затворена, а свещениците отказаха коментар. Може да ви попитаме за инцидента? Името на бившия гард Горан Горанов е свързан с множество хулигански прояви. Там фигурират действия от вида седене върху климатик близо часове наред от 7-ият етаж, без да може да даде логично обяснение за действията си, хвърляне на пиратка в хранителен обект в централна градска зона, извършване на кражби на мобилен телефон, който не е с голяма себестойност, или пък хвърляне на предмети по случайни граждани, които се намират в друго увеселително заведение. Общо взето едни действително алогични прояви, които са демонстрирани в период от няколко месеца назад. Междувременно районната прокуратура в Бургас изпрати за изпълнение ефективна присъда лишаване от свобода в размер на 6 месеца за Горан Горанов. През 2014 година той е стрелял в краката на клиенти на компютърен клуб в Бургас.